Нашата разказвачка мина с погачата по първа поделевия венец на Берекетта годината и на Тодородие. А сега вие сте наред. Казват още, че Ено не е далечен предвестник на зимата. По стар обичай, българите казват Ено наметнала кожуха да върви на сняг. На този ден слънцето трепти и играе. И когато изгрява, трябва да се обърнем с лице към него и да погледнем през рамо, за да видим сянката си. Ако е цяла, ще сме здрави. В нощта срещу 24 юни магьосници обикалят чуждини и извършват различни ритуали. Берекетата отиде в друга нива.
Обичаят се наричат грабене и мамене на плодородието. Затова стопаните зажънват книгите от четирите краища да ви ги закачат баятелките. Нощта срещу ено ден от избор се налива вода в менче. Поставя се до предавно пълно мълчание. Водата придобива свръхестествена сила и се нарича мълчана вода. Днес, рано-рано, преди изгре слънце, се берат билки. Те лекуват, пазят от уроки, омайват за обич. Завързват се с червен конец и от тях се изплита венец. Тези предания са преживяли хиляди години. Превърнали са се в традиция, която носи и зарежда с мъдрост и сила. А този празник ни е необходим точно днес, след тежките изпитания, които преминахме и загубихме близки и приятели. Днес почитаме свети Йоан Кръстител, наречен Предтеча. Живо да е името на Еню, Янко, Яна, Яница, Дилян, Диляна и всички с имена на билки. Всички, които минат под Еновия венец, ще получат своите еновски китки. Днес съм на раздулка с госпожа Радка Петрова. Години наред тя разказваше на своите ученици за този красив празник през лятото, а днес ще ни запознае с някой от най-популярните билки. Да започнем от Еновчето, чието патрон е днешният празник. Той се нарича Драгайка. Другото име е Драгайка. Помага при стомашно чревни и бъбречни заболявания, също така и нещо на дъждеца. И с него можем, с чай от него можем да почистим черния си дроб. Здравеца, то самото име е показателно, успокоява нашите енергии, също така и сърдечно на този помага, но може да се използва и при ритуали за прогонване на нечисти сили. Я нарича още билка за мерак. Ползват се при дадени, напръщани, при възпаление на дихателните пътища. Салвията, така наречен украински чай, е вредоносно растение и се прилага при диабет, артрит, болести на гърлото, също така лекува и безплодие. Фата е медоносно растение, помага при температура, при възпаление на горните дихателни пътища, също така може да ни помогне да се спим по-лесно, при възгледа, помага при сън. Не е за подценяване използването и в козметика. Лавена понижава кръвното налягане. Два облака, вече дърби огнета, удариха села и заваля. От Бога дъжд да бъде светъл и чист на Енов ден света. Нали е летен дъжд, замина си тъй както бе дошъл на пръсти. И лъсна горе над комините луната бузеска до пръстване. Една такава сребърна, голяма, навярно за добра поличба трептят край нея три тармана, и тъй загадъчно всичко. Звезди, да ги гребеш шеника, гори полека кумовата слама. Дали ме ангел Господен повика или рогатия ластиво мами, сред нощна доба с бродници не роди, магиосно биле до петляно време, да свия в китка против зла прокоба, за цяр и севда да закича Еня. Там слънчицето Божия зеница, укъпано в реката, заиграе пред вечната си лятна ръченица, започвам билобер, сама, сред рая. Коси разпущам същата съм дива, нагазвам боса кросната ливада и кипвам млада, огнена